Щом не се занимаваш с по-малки от теб, защо се занимаваш с нас? Добре, като си на 18. До сега беше на 188. Как се върна времето назад, не знам. Ние как да се махнем, като си в моя аз по-точно. И как да се махнем? Ти се махай по-добре. Хикс са горе в дясно. Червения хикс. Нали не бяхте приятелки? Да, не бяхме, но всъщност ние не можем двете дълго време една без друга. И майките ни се познават много добре и казват да не се караме заради двама-трима, да. Вярно, аз много се промених покрай ни хора. Започнах да я обиждам, но всичко съм ми казала и вече нашите караници нямат значение. Вече сме си заедно, няма да се караме и да. Само да кажа. Да. Щом си на 18, виждам, че писането ти не е като за 18 годишен, пишеш като малко дете. Малки те, кози. Ние сме кози. Не трябва да противоречим. Или ни, как беше, бълнувани. Да, бълнувани. Да, се тая. Добре, не се занимавай с нас. И това е, само да кажа, колкото и да се опитвате да не скарате вече, няма да успеете.